Нека да използваме девиза на пионерчетата и днес да бъдем добри ученици, добри последователи на Господ Исус Христос, които да изучават Божието Слово и не само да го изучават, но и да го живеят и да могат и да го обясняват. Амин! Днес ще продължим с изследването на посланието на апостол Павел към галатяните. Стигнахме до 13 стих на 5 глава. Днес ще прегледаме, ще разгледаме 13, 14, 15 стих на 5 глава на посланието към галатяните. И така, нека да го прочетем. 13 стих. Защото вие, братя, към свобода сте призовани. Само не превръщайте свободата в разпуснатост на плътта, но с любов служете един на друг. Защото целият закон се изпълнява в една дума, именно в тази. Да обичаш ближния си като себе си. Но ако се хапете и се ядете един друг, пазете се, да не би един друг да се изтребите. Амин. Първо, нека да видим за каква свобода става въпрос. Сега е, всъщност от много отдавна тази дума е модерна. Всеки се бори за някаква свобода. Някои се борят за свобода, за освобождение от колониално робство. Други се борят за свобода на словото. Трети се борят да има свобода на нещата около тях. Така че свободата е нещо, което е много относително и е въпрос всъщност и на гледна точка, защото и за нас говорят, че ние не сме в свобода, ние сме в робство. И като говоря в робство, нямам предвид това, което Павел говори, имам предвид това, което хората говорят за нас, че ние сме хора, които сме заробени от нещата, които трябва да вършим и от нещата, които не трябва да вършим, т.е. че ние нямаме свобода. Но тук нещата повече приличат на... И пак е въпрос на гледна точка, защото, вероятно, някои от вас знаят онази приказка за възрастната маймуна, която преподаваше уроци на малката маймунка в една лаборатория и голямата маймуна каза на малката: а сега ще ти покажа какво означава първичен инстинкт. Сега като натисна е това копче и един е там с една бяла манта, ще ни донесе по един банан. Али? Въпрос на гледна точка. За кого е това е първичен инстинкт? На нас не говорят, че ние сме хора заробени от много неща, които трябва да спазваме. Но истината е, че тези хора, които говорят това за нас, те са заробени от греха. От това, което те желаят да направят, от толкова много неща, от желанието да имат много пари, от желанието си да избягат от действителността и да взимат наркотици, или алкохол, или пък тютюнопушенето. Всички тези неща са неща, които ние не би трябвало да правим. И вярвам, че не ги правим, защото това е нещо, което Бог е казал, че не е добро за нас и затова и ние не го правим. Но тук, когато Павел говори за свобода, той има предвид тази свобода, която е описана в 5 глава, в същата глава, но първи стих.
Той казва и така: стойте твърдо в свободата, за която Христос ни освободи, и не се заплитайте отново в робско иго. Той имаше предвид свободата от закона. Ние знаем, говорили сме вече на тази тема, че Исус Христос ни освободи от проклетията на закона, така както е писано и в 3 глава на това послание, 13 стих. Това е една свобода, която всъщност за която ние сме призовани. И така и Павел, апостол Павел ни казва: защото вие към свобода бяхте призовани. Знаеш ли, той беше ли призован в тази свобода? Ами, би трябвало да е, защото в 1 глава, в 15 стих, той ни казва: а когато Бог, който още от утробата на майка ми беше ме отделил и призовал чрез своята благодат, той беше отделен и беше призован. Всъщност, само той ли беше отделен и призован? Ние не бяхме ли призовани? Не бяхме ли отделени и призовани за това? И всъщност това, което Бог беше приготвил за нас, това беше точно тази свобода. Ние сме изкупени с кръвта на Исус Христос за тази свобода. Тоест, платена е една огромна цена за това всеки един от нас да бъде един последовател на Исус Христос, да бъде един вярващ, който в вечността ще бъде заедно с Исус Христос. И ние бяхме призовани към тази свобода, но Бог приготви всичко. Бог изпрати своят единороден син на земята, за да направи това изкупление. Бог ни отдели, Бог ни призова. Всъщност от нас оставаше какво? Само да се съгласим. Само да повярваме. Колко малко е в сравнение с това, което Бог направи за всеки един от нас. Но Бог го направи, защото обичаше и обича всеки един от нас. И не само всеки един от нас, тези, които сме приели Исус Христос за Свой Господ и Спасител, но и за всеки един човек на земята. Но ние специално сме отделени и призовани. И затова и Павел казва: защото вие, братя, защото всички ние сме братя братя и сестри в Христовото име. Ние всички бяхме призовани към свобода, казва апостол Павел. Само не превръщайте свободата в разпуснатост на плътта. Не знам във вашите библии така ли е написано. Не превръщайте свободата в разпуснатост на плътта. Така ли е написано? Да, това е още един начин, по който е написано. Всъщност, по този начин, по който е написано, как беше? Повод да огаждаме на плътта. И всъщност, тук вече става доста по-ясно чрез този превод, защото разпуснатността на плътта ни е нещо, което можем да доста да говорим, докато поводът за това ние да бъдем, да угаждаме на плътта си е доста по-ясно според мен. Да, това е повод за някои, това е повод да угажда на плътта си, но ние не сме от тези, които би трябвало да следват и да търсим повод за угаждане на плътта. Защото тази свобода, тя не е
не е даване на възможност на всеки един от нас да върши грях, това е, и да прави каквото си желае, а това е право да следваме, Исус Христос. Това е право да следваме, правилата, които Бог е поставил към всеки един от нас. И това не са някакви правила, които да ни заробват, това са едни правила, които Той още от древността и още от даването на закона, Той желае ние да разберем. Знаем, част от Божиите, десетте Божии заповеди се отнасят за ближния. Не кради, не лъжи, не прелюбодействай, не убивай. Всичко това е в връзка с хората около нас. Не превръщайте свободата в разпуснатост на плътта. Тоест, ние не трябва да следваме... Ние не трябва да правим неща, които Бог не желая от нас. Ние сме платени с една много висока цена, но в момента, в който ние сме, за нас е платена тази свобода, нашата свобода вече преминава към Исус Христос. И Исус Христос е този, който ни казва какво трябва да правим. И ние сме се съгласили с това нещо, нали? Съгласили сме се да следваме правилата, които са общочовешки правила. И трябва да внимаваме, когато следваме тези правила, и да внимаваме в това какво правим и как го правим. Какво имам предвид? Преди години, началото на 90-те години, имаше един случай за една жена на плажа, която стои там по монокини и чете Библията. Това е добре, че чете Библията, само че начинът, по който го чете, не е добър. И когато един човек се приближава към нея и казва: Вие четете Библията? Тя казва: ами да. Вярвате ли в нея? Тя казва: ами вярвам. Ами защо сте по този начин облечени, или по-точно съблечени? Тя казва: ами аз имам свобода в духа. Това на мене не ми пречи. Ами, добре е, че четеш Библията. Добре е, че вярваш в Исус Христос. Само че начина, по който го правиш, той вече води към някои хора да не спазват една заповед на Господа, която казва: не пожелавай жената на ближния си. Нали? Не е нормално. Така че да имаме свобода в духа не означава да правим каквото си искаме. Това означава, че ние трябва да следваме Божиите правила. Това е един от пример за разпуснатост на плътта, или даваме повод за съблазън. Абсолютно. Абсолютно съблазън. И можете ли да си представите как тази жена ще благовества? Ами никой няма да я приеме на сериозно. Не е нормално. И всъщност и Павел в общи линии точно това казва и на галатяните. Добре е, че следвате Бога, добре е, че обичате Бог, защото в желанието си да изпълните закона, вие го правите, защото обичате Бога, но начинът, по който го правите, не е правилен.
И затова и допълва, но с любов служете един на друг. И всъщност, като ако погледнем ние и тези три стиха, и в трите стиха се говори точно за това, да има любов между братята и сестрите в църквата в Галатия. Явно там нещата не са били много добре спрямо отношенията между хората и затова Павел и им пише тези три стиха, които ги вмъква в посланието си. И казва, вие имате свобода, към свобода сте призовани, но внимавайте с действията, които вършите. Внимавайте и казват, с любов служете един на друг. Вижте 14 стих. Защото целият закон се изпълнява в една дума, именно в тази. Да обичаш ближния си, както себе си. Сега, целият закон ли се изпълнява с тази с това изречение? Да обичаш ближния си като себе си. Така, в Матей, Евангелието към Матей, 22 глава, имаме едно описание, или едно изказване на Исус Христос. Нека да го прочетем. Това е Евангелието на Матей, 22 глава, от 34 до 40 стих. И там се казва така. А фарисеите, като чуха, че е затворил устата на садокеите, събраха се заедно. И един от тях, законник, за да го изпита, му зададе въпроса. Учителю, коя е най-голямата заповед в закона? А той му каза. Да възлюбиш Господа, твоя Бог, с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичкия си ум. Това е най-голямата и първа заповед. А втора подобна на нея е тази, да възлюбиш ближния си, както себе си. На тези две заповеди се крепят целият закон и пророците. Тоест, това първите пет книги, петокнижието, това е целият закон, а всъщност и след това. И пророците са след това. Така че това е целият закон се крепи на тези тези два закона. И Павел ни споменава само за втората, за първата, която е да възлюбиш Господа с твоя Бог, с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичкия си ум. Не казва за него, защото той знае, че галатяните го изпълняват. Защото и това е всъщност тези две заповеди обединяват 10 Божии заповеди. Четирите заповеди са се отнасят към Бога, а 6 заповеди останали се отнасят за ближния. Така че, понеже Павел знае, че галатяните спазват тези първите 4 заповеди, които се отнасят за Бога, той не говори за тях, набляга на другата, втората заповед, а именно да обичаш ближния си, както себе си. Да обичаш ближния си, както себе си. Но преди да обичаш ближния, трябва да обичаш себе си. Нали така? И това е нещо, което немалко хора, немалко християни пропускат. И днес с моята съпруга си говорихме точно за това, че една сестра, която Бог използва много на фронта, отдадена е на Бога,
работи, използва интернет и така нататък, чете Библията, използва я, за да обори хора, които жонглират с Библията. Но тази жена при толкова труд, който полага, не полага труд за себе си. Тоест, има проблеми със здравето си, но не провери в интернет за какво става въпрос, как се прави, защо се прави и така нататък. Ами разчита на 100% на лекарите. Както знаем, лекарите не са това, което беше как преди години. Преди години те имаха една едно изказване, което е Хипократовата клетва, ама няма да говорим за нея, защото не бих казал, че е нещо, което християните трябва да говорят, но те се кълняха в това, че ще използват знанията си за доброто на хората около тях. В момента и там е вече като тук, всичко се говори за пари, не се интересува от здравето ти, гледа да те поддържат колкото да могат да взимат пари. Така че на тази наша сестра са е предписали едно лекарство, което никак не е добро. Има немалко странични ефекти, но тя продължава да го използва и го използва 6 години. И в един момент вече тялото не издържа. Тоест, това, което искам да кажа, преди всичко ние трябва да се грижим за себе си, трябва да обичаме себе си, защото има немалко християни, които не обичат себе си, не се харесват. Как ще обичаш ближния си, ако ти не харесваш себе си? Но ние не трябва да забравяме, че всеки един от нас е уникален. И Бог ни обича такива, каквито сме, разбира се, но Бог желая да се променяме. Но Бог обича всеки един от нас. И ние трябва да се обичаме такива, каквито сме. Ако не можем да се променим, и аз не че ми е проблем, ма да речем, бих се радвал, ако имам коса, както имах едно време, ама нямам. И няма да отида да се посъдя, но бих се радвал, ако имам, разбира се. Но това не ми пречи на мен да не оценям това, което Бог е видял в мен, за това, че Той ми е оценил толкова високо, че да пролее кръвта на своят син, нали, да разреши на своят син да пролее кръвта си заради мен. Ако Бог ме обича, защо аз да не се обичам? Някои пък се впускат и в диети, които в крайна сметка не са чак толкова добре за всеки един от нас. Всичко е с мярка, нали? Така че ние трябва преди всичко да обичаме себе си и след това да обичаме ближния си. Майка, не злоупотребяваме обичайки себе си прекалено много. А? Някой път злоупотребяват обичайки себе си прекалено много. Разбира се, че някои злоупотребяват с това да обичат себе си и толкова обичат себе си, че не могат да погледнат другите, нали? Да, има и такива, които са влюбени в себе си, което също не е добро. И за тях, всъщност, то там идва и проблема, защото да обичаш ближния си като себе си, но в тази голяма любов, която имат някои хора към себе си, те не могат да понесат дали, човека там до тях, който е седнал, той виж сега как се облича, виж с какво се храни, намират проблеми, виж как се изказва.
Еми, не всички говорят, дори ако говорим за нашият роден език, не всички говорят на правилен български език. Има области в България, където много от думите се омекотяват. Не, че не се разбират, но не е правилният български. Но това няма значение. Нали? Но за някои това също е повод да кажа, виж го този или виша тази. И оттам те не обичат ближния си. Като не обичат ближния си, какво става? Не служат, не си служат един на друг. Нали? Защото някои хора имат прекалено голямо самочувствие и казват, аз получавам толкова пари, пък той няма пари. И за съжаление това наистина е вярно и понякога в църквите се създават точно такива кръгове на хора, които имат средства и на хора, които и в този кръг те не допускат хора, които нямат средства. Ако Бог е казал, че всички са равни, няма значение какви средства имаш, какви финанси имаш, каква кола имаш, каква къща имаш. Това не би трябвало да бъде повод за различие между хората. И като говорим за различие между хората, говорим за християни, разбира се. Ние не говорим за невярващи. Защото Павел не говори на невярващи, Павел говори на галатяните, тези, които са повярвали в Исус Христос, както и на нас. Защото и ние сме повярвали в Исус Христос. Така че ние трябва да обичаме ближния си. Когато обичаме ближния си, тогава ще изпълняваме част от 10-те Божии заповеди, нали? Не убивай, не кради, не лъжи, не прелюбодействай. Не трябва да се завижда. И така. 15 стих. Но ако се хапете и се ядете един друг, пазете се да не би един друг да се изтребите. Вижте, нека да го погледнем малко от буквалната гледна точка. Ако се хапете, ли, има понякога и кучетата или животните се играят с хората, хапят ги, но те не ги хапят, просто ги имитират, ли, хапене. Но тук се казва, но ако се хапете и се ядете, какво означава? Значи, ако захапиш някой, да отгризнеш. Или да отгризнеш от плътта му, за да можеш и да го изядеш. Образно, нали? Макар че е буклазно. А? И да го сдъвчеш, да. Но всъщност, какво иска да каже? Не само да се хапе, т.е. не само да се подлива вода на хората, не само да се гледа, да се... Да бъдат игнорирани или пък да бъдат подиграни, но стига и до там, че да бъдат и да се ядат един друг. Тоест да има битка между тях, да има война между тях. Бог не ни е призовал към тези неща. Бог ни е призовал да обичаме ближните си. И не случайно в приказката за ближния, когато Исус даваше пример, какво каза? Кой беше ближния? Оказва се, че един самарянин е ближния. Самарянин, знаем, че юдеите не приемаха самаряните, защото те, юдеите смятаха и всъщност и с право, че самаряните не са един вид чистата раса на юдеите, на израелтяните. Но не само, че този самарянин, не само, че той е един вид отхвърлен от правоверните християни, юдеи, но
Той се погрижи за, за този човек. Не само, че се погрижи, ми го заведе, плати за него в гостилницата и каза, грижете се за него, като се върна, като се връщам, ако трябва, дали ще ви доплатя за услугите, които ще му направите. А ние говорим тук за християни, които се хапят и се ядат, водят война един срещу друг, гледат да се подливат вода, завиждат се един на друг. Това са все неща, които Бог не желае да има между нас. И затова и Павел го говори. И казва, и пазете се да не би в желанието си да унищожите този около вас, всъщност, в желанието си да нараните този около вас, да не би да стане така, че да се изтребите. Какво значи да се изтребят? Да отпаднат от вярата. И за съжаление, наистина, има много хора, които са отпаднали точно поради това, че когато са влезли в църквата, са очаквали, че в църквата няма съревнование за това, кой има повече знания или съревнование за това, кой има повече финанси. И много от хората, които влезат в църквата, виждат в църквата това, което виждат и навън от църквата. И какво става? Би отпадат. Изтребват се. Резултатът от това е много, много тежък. Немалко хора, за съжаление, отпадат от църквата точно за това, защото няма любов между братите и сестрите в църквата, няма взаимопомощ, няма служене един на друг, а гледа някой или в църквата, а напротив има използване и аз съм чувал и за даже един българин, точно и това ми беше казал, аз ще отида в църквата, ама точно с цел да използва. Има възможност да помогне, казва, няма да помогна, докато не използвам. Не го каза с тези думи, ама реално това каза. Но ако се хапете и се едете един друг, пазете се да не би един друг да се изтребите. Нека да се замислим върху тези неща и да внимаваме, когато общуваме помежду си. И не само когато общуваме помежду си, но и когато някой ни поиска услуга, да не гледаме ние да използваме, аз ще му направя услуга, ама ти ще ми направиш услуга също. Нека това да не бъде като закон, нека това да бъде като пожелание, защото ние сме хора християни, които вярваме в Исус Христос, вярваме в това, което Той е направил за всеки един от нас. И за това и ние би трябвало да бъдем за пример как да служим един на друг, как да служим, а не как да се подливаме вода. И всъщност това е, което бих искал да кажа днес. Нека Бог да ни благослови, така, щото тази свобода, която ни е дадена, да ни я превръщаме в свободия и да оценяме и да не забравяме това, което Исус Христос е направил за всеки един от нас, там на кръста, за тази огромна цена, която платена за нашата свобода. И нека наистина да бъдем радост и гордост за Него. Да бъдем пример за вярващи и невярващи около нас, за тези наши роднини, които все още не са
не са приели Исус Христос за свой Господ и Спасител, за тези наши съседи, за нашите колеги. Нека действията ни да говорят повече, отколкото думите. Не е достатъчно да кажеш аз съм християнин. Трудно е да го докажеш. Нека Бог да ни благослови. Амин.